5 медала за спортен клуб Победа Враца от Държавното първенство по кикбокс в стиловете К1 и фул контакт в Пазарджик. Това бе и първо състезание през настоящата година за врачанските бойци. Състезанието беше тежко, поради проста причина, че доста клубове също не взеха участие в град Шумен лоу кик и се концентрираха към К1 и фул контакт в Пазарджик. Говориме за 300-350 участника. Доста така сериозен интерес и доста сериозна конкуренция. От между 7 и 10 човека в категория получи се така едно истинско и добро състезание. Николай Велчовски грабна златото в категория до 71 кг в стил фул контакт и стана шампион на България при мъжете. Ето какво сподели той. Доволен съм от представянето си. Конкуренцията беше на високо ниво, но аз показах, че съм по-подготвен и успях да стана държавен шампион. Янков е доволен от представянето на своите състезатели, както при малките, така и при големите. Аз се радвам, че от тези 5 медала, 3 от медалите са при мъжете, което, нали, това е най-основното и най-тежкото нещо за всеки един клуб. Говориме за и най-тежките категории, 71 и 75. Михаил Велчовски игра в най-тежкия стил К1. Той стигна до финала, но загуби и остана вице-шампион. И Георги Гергов също загуби финала, но преди това направи доста тежки мачове в една от най-многолюдната и многобройна категория 7-5 фул контакт. Така че това за него е едно много добро представяне, при положение, че той взима участие доста рядко в състезания. И това е така едно стигане на финал в тежка категория. Най-тежка категория, преди че е 75-та тежка категория, като брой участници и като сила. Е така доста добро постижение. Значи имаме 2 сребърни медала и 1 златен при мъжете. Със страхотен дебют на държавното първенство блесна Тошо Георгиев, който завоюва бронзово отличие. Много добро и отлично представяне от страна на Тошко, защото той, както се казва, изтегли късата клечка, игра с балкански шампион, национал, момче с много опит и много рутина. Тошко по нищо не му отстъпи. Мача вървеше през цялото време кантарен, ту за Тоши, ту за другото момче. И това за мен беше едно изключително добро представяне, като изобщо за първо стъпване на състезание, като цяло. На бойците от спортен клуб Победа им предстои участие в международен турнир в стил лоу кик. Двамата братя Николай и Михаил Велчовски са в националния отбор. На тях и предстои Балканяда края на май в Карловец. И след това живот и здраве, есента, световно и пак държавно първенство, пак в тежък стил К1, ще бъде в град Пловдив. Международният турнир в стиловете лоу кик, лайт контакт и пойнт файтинг ще се проведе от 11 до 13 юни в Козлодуй. Домакин на надпреварата ще е спортен клуб Golden Boys, а към момента не е ясно с колко състезатели ще вземе участие врачанският клуб Победа.